аз съм на Firetel и днес ще играем Brawl Stars. Ето мен и моя приятел TV117, ето го и него. Здравейте, аз съм близък приятел с The Firetel. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и пишете дали искате фен среща или да участвам в други видеа. Ето това е истински приятел. Послушайте го и оставете един лайк за него. Сега, идеята на днескашното видео ще направим 5 предизвикателства, които са различни и трябва да спечелим на всяко едно на първо място. Чуй това, TV17. Някой се абонира с камбанката. Аз вече съм го направил. Направете го и вие. Ще помогнете доста на The Firetel. Послушайте го. И чакайте само да си взема... И пишете в коментарите дали искате да си направя и аз YouTube канал. Да. И ми пишете как да се казва, защото може би да се казва TV117, защото така се казвам и в Brawl Stars. Не точно. Не точно. Да, не точно. Хора, значи, колко лайка? Ако стигнем 100 лайка, миналото ни видео го казахме, ако стигнем 100 лайка, ще направим като някакво, как се казваме, на колко години сме. Не мога да повярвам, че ще мая. Чакай, ние забравихме да кажем кое е първото предизвикателство. Първото предизвикателство е без супер. Значи аз не мога да ставам невидим, а той не може да скача като птица. До края на видеото един от двамата ще сме на нервна криза. Сега мога да си пусна невидимостта, да я настигна и да убия. Това е много отвратително. Не, ги взимай, трябва първо да се преврада, моля те. Знам, чакам те. Благодаря най-накрая. Взимай ги, че какво се бавиш толкова много? Тук са. Стю е на първи левел, добре. Остави ми го! Хора, първото предизвикателство минато, но загубихме. Ужас! Аз съм минус 0, купите, че аз съм добре. Тъй, че мен нищо не ме интересува. Сега играем само с тези герои обаче. Второто предизвикателство е без кутии. Значи нямаме правото да взимаме никакви кутии. То всъщност и миналото не взимахме кутиите, че ще е лесно. Да. Знаеш ли какво значи и това? Че не може да взимаме енергията от... Не, това не е позволено, Не, хора, и това ще сложи. Нямаме право да взимаме и от героите. Малко направим без да искаме. Че после ще се пребия, пич. Метава се. Просто няма. Просто без да искаме, ако вземем. То няма както, ако не взимаме дори от героите. Ще умреме на втората секунда. Сега умираме. Ти умираш. Хора, първо гледайте старото видео, ако искате по-подробно да узнаете кой съм аз. Едгар Роуз. Хора, само да кажа, много е трудно. Много е трудно да го... Вече имах супер и можех да се го използвам. Това знаете ли колко е гадно да не можеш такъв случай, когато Мортис ти е при тебе. Да, Мортис буквално няма как да се убие. Той ще да ме убие. Най-гадното е, че гледам някакъв тук код на нищо, някаква емс на 6, ти умираш и аз оставам сам и той е Дайнамайт и с едно иска да ме гръмне. Това е най-лошото. Не, може да... Тая емс стана 9! Кога? И то перио, ужас. Ние умираме. Умираме. Хора, ако се чудите защо има такъв странен звук, просто вали навънка дъжд. Няма какво да направим. Не можем да кажем за жалост на времето. Не вали! Не ни пречи! Така. Чуйте какво е това? Беше мало едно течение. Да. Не! Спокойно, нали съм убил той? Да ти го уби! Хора! Второ предизвикателство е изпълнено, но ние отново загубихме. А третото предизвикателство е...
Не дей да мърдаш. О, не. Дано се паднем някъде по средата. Да. Защото иначе няма как да мърдаме. Ако направим така кил, направо не знам какво ще. Не знам направо. Хора, сващам вратително. Хора, просто ви казвам, ние до края на видеото някой от двамата ще е поудял. Да. Ти съм тъпа. Ето това ще го шупа. Значи тъп Едгар. Ела ми. Има тъпа Шели. Ужас, още по-не. Не! Защо? Хора, това е почти невъзможно. Това е отвратително. Защо? Хора, това е... Знаете ли колко е гадно да не можеш да мърдаш? Мега е трудно. Това се едно, аз не съм го правил. Аз и преди съм го правил, обаче без Пишете минус долу. 6 скупи. Пишете- Да, Артел, сърди съм ти. Стегни се веднага. Аз съм... Четвъртото е смяна на контролерите. О, не. Това значи, че трябва да дойдем. Че, мъгашка. Аз ще... И ти трябва да се го смениш, е? Да, и аз ще го сменям. Така, идваме. Обаче аз ще избера един скин на Мистер Пи, защото съм доста голям фен на Мистер Хора, Пи. знаете ли, аз съм левичар и знаете ли колко е трудно сега да играя така? Аз съм си свикнал по обратния начин. Сега пък аз ще трябва да си ги смена също. Да, хора, ще се видим след малко, като малко потренираме. Но след малко. Хора, след малко упражнения, т.е. кавички, 1 час по-късно, пак не успяхме да разберем как си играе. Така че просто да даваме. Тъй, че просто сега и вам ще си изложим като пилето без глави. Ти се пире. Аз съм... Ти хот-дог. Къде е такъв? Така, окей. Поне мога сега да разбера. Окей, значи ми хрумна друга идея. Добре, до някъде това се свиква с него. Не искам още в първата секунда да умирам. Моля. И аз не искам, обаче ще умра, защото не знам как да се движа. Бягай, просто мога да оставя други контрол. Бягай! Малки Само тебе. 7 секунди. 6, 5, 4, 3, 2, 1! Защо? Хора, четвърто предизвикателство ние. Не е ли трето? Четвърто. Ама- Не, хора, петото ние сме подготвили най-отвратителното нещо. Без да удряме играчите и кутиите. Това значи, че не можем да си използваме атаката. Ама може ли да бягаме? Можем да бягаме. Може ли да използваме гаджетите? Да. Не можеш просто да използваш удара. Може ли си сме на героя? Да. А суперите може ли си използваме? Ти като не можеш да удреш, не можеш да... Не, ако играеш примерно с бъс и му сложиш гаджета си за супера, можеш да. Или като събираш някой... Да, така могат и се така. Могат. Чакай, то няма смисъл. Ти ако го замразиш един, ти не можеш да го атакуваш. Да, ама аз да бягам. Хора, ще мисля, че ще е най-невъзможното предизвикателство. О, не. Ние забравихме си. Нищо. Хора, просто ще имаме едно 6-то предизвикателство, където ще е същото, но просто ще го сменим. Да, сега сме забравили и сме играли. Да, това е две предизвикателства в едно. Не можеш, нали знаеш? Не, всъщност кутиите можем да ги вземаме. Но следващото, когато си оправиме, няма да можем въобще да удряме и кутиите. Въобще няма да... Не можем Алекс, помощ. Не мога. Помощ. Не мога да нали? Можем да бием играчите. А как? Не можем. Не можем. Не можем! Само можем кутиите. Но като си размениме нещата... О, не. Ще трябва само и единствено да... Да бягаме! Аз бягам. Иначе нямаме друго правило. Дори кутиите няма да можем да взимаме. Алекс, аз съм се супер. Използвам подготвяне за всичко. Всъщност, искаш и така да направим на предизвикателство. Един замразява, друг атакувам. Не. Много ще станат.
не. Не. Не, дай на моля ти се, виж, че е тя такова. Защо? Бягай! Не. Аз исках да го атакувам. Не можем. Сега правиме истинското предизвикателство, само да си оправим. Долу след малко. Така. Накрая. Готови сме. Чак. Ти осъзнаеш се, че тук що няма и да можем и кутиите да си взимаме. Това сети ли се, че няма да можем? Добре, обаче ще може да бягаме. Това е по-хубавото. И сме с нормални контроли. Проблем. Трябваше да играем примерно с Пайпър и Да, Мико. За да оцелеем. Ама аз играя с той. В отровата. Аз пак мога да оцелея. Хора, тук има търкоти. До сега ще да съм ги взел и да пребивам хората. А пък при мен не знае. Не. При мен не знае къде има. Просто... Не, помощ! Помощ! Нали знаеш, че не можем да удряме? О, не, Кит ме иска. Кит ме иска. Да. Моля ти се, Кит. Пощади, милички. Арон! Не. Трябва да ме оставиш. Просто трябва да бягаш. Бягай, моля те. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... Не ходи на там. 2, 1... Хора, не мога повече. До тук сме. Край. Не спечелихме и веднъж. Това е. Край. Просто хора. До тук бяхме. Ние не можахме да намерим нито едно. Съжаляваме, хора. Това беше от нас. Да. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и пишете в коментарите дали ви харесват видеото. От нас. Чао!